Здравейте, риболовци! Продължава прекрасното време през ноември и аз продължавам да се възползвам от това и да разпъвам такъмите и да ловя риба. Днес съм решил да ловя с фидер бомб и хляб. Такъмчето го знаете от предния излет и е готово. И днес, благодарение на системата с взаимозаменяеми хранилки, която съм ви показвал в друго видео, съм споделял, ще мога да си направя риболова с една пръчка. За целта ще слагам ето тази кошничка, за да вкарвам храна на петното. Ето по този начин кошничката. И такъма е готов. Ще вкарвам с кошничката храна на петното. Ще започна с 5-6 кошнички. И след това сменям кошничката с фидер бомб. Ето така. И ще замятам. Не искам да вкарам прекалено много храна. И с фидер бомба ще замятам с хапки хляб. Този път повода ще е накосан с пуш-стоп. Да започваме. Ще вкарам сега няколко кошнички и да видим какво ще се получи. Хвърлих 5 кошнички да образувам хранително петно. Сега сменям кошничката с бомбичката. Ето по този начин. Не така, обратно. Така. На бързата връзка оставям 15 см повод, накосам с пуш-стоп. Ето по този начин. Куката е 12 номер MWG на Гуру. Много здрави куки и надежни. Сега ще пробвам да хвана някой риба. Останете до края. Малко по-късно ще ви покажа захранката и стравта. Удар. Ето това, диваче. Езерото държи видово разнообразие, колеги. Има червеноперки, скимърси, платики, лин съм хващал също и разбира се шаран. На хляба всичко може да удари. Опа! Поредното кълване. Този път по-хубава риба. Да.
Определено хубава риба. Днес отново имам късмет с активни риби. Шарко ни е навестил. Махлебец. Yes! Инданет. Много страхотен дивак. Красавец. Сега, докато чакаме следващото кълване, искам да припомня на всички зрители на канала, че наближават коледно-новогодишните празници и както миналата година и тази година ще направя томбола с подаръци за, забележете, за абонатите на канала. Така че искам да се обърна по-внимателно към неабонираните зрители на канала. Абонирайте се, безплатно е и можете само да спечелите. Оп! Отново кълване. Отново хубава риба. И това е, колеги, хлебчето. Си е хлебче. Шарковците не издържат. Много хубава риба. Би наляво ще отиде в храстите. Добре. Охо, като палка. О, ес. Помощче, колеги, помощче. Нека сега, колеги, да ви покажа захранката и стравта. Отново съм забъркал от захранката на Sonobites F1 Sweet. С добавени 2 мм пайлети на Dynamite Bites Betaine Green. А за стръв използвам хляб, както казах по-рано. Хапка хляб. Използвам моите самоделни пънчери за хапка хляб. Показвал съм ви ги в предишно видео. И нека сега ви покажа как си зареждам стравта. Така. Умишлено днес използвам по-големия пънчър. Направил съм си два размера от две различни спринцовки. По-големия, за да мога евентуално да избягвам червеноперки и разни скимърси. 2 филийки хляб и ги режа по този начин. Притискаме и леко завъртаме. И имаме хапката. Притискаме я с буталото по този начин и изкарваме. И имаме страхотна хапка хляб. С иглата задължително поставяме пуш стопа на иглата. Ето по този начин. И нанизваме хапката. Изваждаме пуш стопа. И ето това ни е стравта. Замятам близо до върбата от среща, до островчето. Там ми е целта. Клипс, лёг, перфектно.
Потапяме влакното, изпъваме линията и очакваме кълването. Опа! Стреснаме този удар. Много хубава риба. Много мощно взе. Много хубава риба, приятели. Топалка. Лебеца е направо смърт от тези топалки. Оу, ес! Не влиза в кепа. Страхотна риба, приятели. Страхотен шаран на хляб. Съжалявам, че нямам кантар да го притегля. Уникална ледена топалка. Страхотен риболов се получава, приятели. Храната на Сонобайт свърши работата. Събраха се риби. Всяка следваща е по-голяма от предишната. Бях приготвил различни меки пелети, евентуално да пробвам и на тях. На Сонобайт също и на Динамит. С различни аромати, но май няма да стигна до техните услуги, защото хляба за момента върши перфектна работа. Много скимърче. Yes. Опа! Много хубава риба. Разхождаме наляво, надясно. Този най-борбен от всички ще излезе. О, излезе от кепа. Yes. Това ще е за днешното видео, колеги. Слънцето превали зад дърветата и вече започна да се усеща реалната температура, докато ме напичаше на гърба. Беше добре, а аз се намокрих, докато се боря с тия топалки в кепа, да ги откача. Получи се добър риболов на бомб и хляб. Както съм казвал, хляба винаги е добър вариант за стръв. Желая наслука на всички!